съвет на Сдружението, дами и господа, имам честта от тази трибуна, в тази прекрасна вечер, пред Коледна и Новогодишна, да изкажа моите възхищения и оптимизма за нашия любим отбор, който, независимо от това, от проблемите, се умя да излезе с чест от този неприятен момент, в който изпадна нашия отбор. Искам да поздравя и спонсора Цветан Василев, който му пожелавам здраве и се надявам, че всичко ще се оправи. И това, което най-много ме радва, е, че напосле старши треньор е наше момче, наш възпитаник, мой възпитаник. Прави чест на ръководството и нека за бъдеще да продължава в стил такъв, който винаги от нашия отбор, от нашата школа се израствали кадри, които са поемали отбора. Не малко хора и моя милост и всички мои колеги са минали като треньори през Ботев. Пожелавам му успех и с каквото мога да бъда полезен, а сигурно мога, поне за съвети някакви, съм готов да помогна на любимия отбор. Пожелавам живот и здраве на всички, приятно посрещане на коледните и новогодишни празници и да сме живи и здрави само Ботев. Аз съм оптимист. Благодаря.